Имам няколко прости въпроса. Защо, господин канцлер, явните позитивни тенденции в плана за новите заразени съществува и в Швеция? Защо е така? Защо общата тенденция от гледна точка на смъртността е също положителна в Швеция в сравнение с много други страни, които, както и вие, са приели доста ограничителни мерки? И преди всичко, господин канцлер, в Швеция нито системата по здравеопазването като цяло, нито интензивната медицина не рухна. Мисля, че това са напълно оправдани въпроси. Оправдани, защото Швеция се държи по съвсем друг начин от вас. Известно ви е това, че в Швеция общественият живот продължава без големи промени. Че бизнес-ресторантите там са отворени. Хората ходят по магазините, срещат се с приятели, децата ходят в детските градини. В училищата, разбира се, също в началните класове продължават да обучават децата. И вие, вице-канцлере, знаете, че при децата продължават занятията в спорта, например футболните клубове. Знаете, че са разрешени събранията до 50 души. Също така не съм чул шведското правителство да е работило на това да шпионира собствените си граждани с помощта на Big Data, като там не пошляпват по рамото почиващите в парка. А за разхождащите се не донасят на представителите на правителството като представляващи опасност. Това съвсем не е пътят, по който тръгнахте вие. И на мен ми е интересно, защо в Швеция ситуацията като цяло е положителна, и разбира се, вице-канцлерът по-рано казваше, но на нас за сега нищо не ни е известно. Искам да ви напомня думите ви, а именно, че тогава ви бе прекрасно известно. Според вашата теория, господин бундесканцлер, в Швеция трябваше да има не по-малко от 100 000 мъртви. Там трябваше да има взривоопасно развитие на инфекцията. Вие говорихте за това в началото на март. Говорихте за затишие пред буря. Вече обявихте, че цялата система на здравеопазването, интензивната терапия ще рухне с бомби и гранати, ако не последват вашия път. Че ще има масово измиране. Вие представихте вашия път като единствен вариант. Но защо не е така в Швеция? Защо там не препрофилираха хокейните стадиони в морга? Нали това беше вашата визуализация, господин канцлер? В течение на много седмици вие се трудихте на такава визуализация. Нито една пресконференция с вас, нито едно интервю, в които да нарисувахте сценарии на ужаса в най-тъмните тонове. Да, ако Австрия незабавно не започне да съблюдава мерките, предложени от федералния канцлер, скоро ще последва всичко това, което така подробно нарисувахте. Вие прекрасно знаехте за това. Направихте точно това, което сега отричате, а именно въведохте цялото население в състояние на страх и ужас. Убедихте се в това, че средствата за масова информация показаха колкото може повече снимки на гробове. Това означава, че вие разчитахте на страха на населението. Отправям ви сериозно обвинение. И не зная какво толкова важно ви отвлича на телефона. Може би и участвате в конкурс за най-добро постижение, вместо да ме слушате какво ви говори господин канцлер. Това също е форма на уважение. Натиснахте на примитивния страх на хората, а именно страхът за собственото здраве, за своя живот. И разбира се, това си отнася и за техните близки роднини. Децата им, родителите им, приятелите, познатите. И вие използвате този страх.
И знаете, че с това въведохте нова нормалност, която се заключава в това, че сега докладват за своите си почти като в Щатите. Вие толкова изплашихте хората, че те, когато се намират в колата си, сами носят маски. Това въобще от нищо не защитава. И хората носят тази маска където и да отидат. Там, където напълно няма никаква заплаха. И никого не подлагат на опасност. Защото вие систематично подготвихте почвата за това. Толкова далеко отидохте, че да излезете от километър от собственото си жилище и да отидеш да отпочинеш след природата става равностойно да хванеш болест. Такива хора подозрително ги гледат и даже странят от тях. И това е новата нормалност. И трябва да обърнете внимание на това, че вие я създадохте. Не казвам това, защото това някак ще ми помогне. По-скоро обратното ще ми навреди. Разбирате, че повечето средства за масова информация поставиха системата за производство на страх. Уважавам тези, които не се подведоха по това, но множеството средства за масова информация вие подкупихте. Именно такава корумпирано след това се провъзгласява като предполагаем израз на отговорно поведение. Средствата за масова информация си позволява да бъдат подкупени. Ако не критикувам федералното правителство, това се нарича, че действам особено отговорно и да служа на националното рамо на федералната хазна. Разбира се, на вас ви е необходима тази трибуна. Нали в цялата тази драматична постановка с гробовете и така нататък нямаше да е нужен никакъв спасител. Но господин канцлер, не. Историята, че вашето кризисно управление е предотвратило велика медицинска катастрофа, е разкрита. Това е вашето повествование за отсъствието на алтернативи. 900 000 души със съкратено работно време и неизвестно с какво ще бъде след това. 100 000 безработни, на които не им е ясно дали ще могат да се върнат на работа и при какви условия. За тях Рождество от тази година ще бъде тъжно, както и за тези многобройни предприемачи на границата на съществуването. Хиляди ефективни предприемачи, дребни и едри във всички отрасли, изгубиха основата си за съществуване за една нощ. Благодарение на вас. Вие ги превърнахте в просяци и им отнехте законното право на пълна компенсация. Това е причинно-следствената връзка.